Тук е Маргаритка. Катери са като маймуна. Ето го Антон снима козел. И Ема там отдолу нещо казва. Ей, козелко! Ей, паразелко! Паразит! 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 Паразити! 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 Пълен паразит! Пълни паразити! Не може да кажеш думата. Паразити, пълни мангасарки. Мангасар, кач, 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 кач. Кач, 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 кач. Мангасарки, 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 мангасарки. Мангасарки, мангасарки. Манgasarki, манgasарки. Манgasарка, манgasарко. Манgasарко. Тук ще стоим. Манgasарко, манgasарко. Не знам, не ми тук. Манgasарко. Ехо, тия мангасари. Та маймуна. И таз маймуна. Та маймуна маймунска. Където се рее на маймунджот. Кой ще правим последно? Ами вижте, има неща да играем, има тук нещо за балева. Ти нямаш пари. Мангасарец, мангасарец. Тато, пъпи. Имам някакви. Здравейте! Мангасарец, мангасарец. Не ти давам, байла. Ела долу при нас да е най-хубаво. Ти тук има разпродолката, ще забързим и скачим, ще изтрият канала, ако покажа среден пръст. Фако! Ема, просто не съм мещи. Фако, качвам. Ти не знаеш къде. Мама ще го види. Так, мой мандюк, са катели. Как са катели? Ето я. Тя са катели.